Какво показва равносметката на пчеларите за отиващата си 2020 година? Обобщение направи Петко Симеонов, председател на Сдружение Биологично пчеларство. Като цяло сезона беше доста лош, добивите са много ниски. Реално под 50% е средният добив за страната спрямо миналата година. Миналата година също не беше много добра като от гледна точка на продукция. В същото време започна, нали, поради това, че има и голямо търсене на мед и пчелни продукти, започна да се увеличава леко цената. Наблюдаваме сериозно търсене към прополис биологичен и биологичен прашец. И за съжаление малко са колегите, които добиват тези странични продукти. Там говорим за доста сериозни цени и сериозно търсене на пазара. На какво се дължи този спад в количеството? Ами основно на климатичните промени, които наблюдавахме тази година. В част страната беше много сухо, в другата част валеше почти всеки ден. Това в допълнение отслаби и самите пчелни семейства, защото особено юли-август месец те буквално спряха да се развиват. И съответно, освен че добивите на колегите са слаби, влизат в зимата, нали, в зимния период, който е критичен за пчелните семейства, с доста отслабени пчелни семейства. Така че това ни притеснява, че очакваме и сериозна смъртност тази година през зимния период. Ти каза и, че има голямо търсене на прашец, прополис. Защо не се произвежда тогава по-голямо количество от тези пчелни продукти? Щом има такъв голям интерес? Ами, за съжаление, интересът се прояви последните няколко месеца и то е свързано основно с пандемията и желанието на хората да консумират по-здравословни и качествени храни и се обръщат към природните продукти. Пчелните продукти са такива. За съжаление, обаче, производството в България е насочено основно към пчелен мед и добиването на останалите пчелни продукти е по-скоро като странична дейност и толкова бързо производство няма как да се прехвърли към този тип продукти. Най-малкото трябва подготовка на самите производители, дори чисто технически средства за добиването на пършец особено. Има ли ръст в броя на производителите на мед, добит по биологичен начин? Не. Всъщност последните години по-скоро наблюдаваме отлив от страна на биологични пчелари и производители. Това е свързано от една страна с ограниченията в приемите за компенсаторните плащания по мярка 11. Въпреки че тази година се отвори прием, нали, спрямо последните две години, когато нямаше такива приеми, но ангажиментите се поемаха само за преминали вече преходния период. И реално аз лично забелязвам тенденция към отказване, особено на такъв тип стопани, които са започнали се занимават с биологично пчеларство само с цел повече точки по някои от програмите по ПРСР или с цел взимане само на някаква субсидия. Реално в момента остават на пазара реалните производители, които произвеждат и които имат пазар за биологичен продукт и търсят, нали, сертификацията на своите стопанства, нали, с цел производство и продажба на сертифицирани продукти. Но те не се увеличават, нали, по-скоро и с наложените допълнителни контроли и като цяло засилване на контрола, и бройката по-скоро се запазва. Биологичния пчелен мед търси ли се повече спрямо другия мед? Ами, като цяло се засили търсенето на пчелен мед. Традиционно български потребител няма доверие в биологичните продукти, особено в биологичния пчелен мед, което е неоправдано, но, за съжаление, трябва сериозна кампания от страна и на производителите, и от страна на институциите, за възвръщане на доверието в този тип продукти. Освен това, по-високата цена на тези продукти обуславя пазара основно в София.
Имаме леко повишаване на търсенето, но като цяло биологичния мед е основно експортно ориентиран. Нали, реално в страната, извън София, нали, консумацията е много малка. В момента цените достигнаха около 5,20-5,40 лева на килограм. Говорим е цена на непреработен продукт от производителя. И за сравнение, в началото на годината цените бяха стигнали 4,50-4,60. От години пчеларите у нас се оплакват, че вносният мед подбива цената на родния, което затруднява реализацията му. Все още имаме такъв проблем. И то проблема е първо на местния пазар, че потребителите недостатъчно добре четат какво купуват. Не търсят информация на етикета за произхода на продукта. А от друга страна на европейския пазар, да, определено ние се конкурираме с продуктите, които се внасят от Украина и от Китай, но за съжаление нямаме все още, не сме се позиционирали на пазара, така че да покажем качествен продукт, който или ценово е в по-висок клас от вносните от трети страни. И тази година пчеларите получиха подпомагане под формата на De Minimis. Успяхме да включим пчеларите и в подпомагане по тази мярка за щети, причинени от пандемията COVID-19. Така че получиха някакво подпомагане, но за съжаление на фона на слабата реколта то е крайно недостатъчно. И по-скоро е допълнителен фактор всъщност много колеги да започнат да се отказват. Нали, комбинацията от ниска цена, лоши реколти и реално неадекватно, недостатъчно подпомагане, голяма част от производителите просто се отказват от този бизнес. Едно от основните искания на пчеларите по отношение на новата обща селскостопанска политика е да има подпомагане за опрашителната дейност на пчелите. Това е една от основните точки, които настояваме в новото ОСП, именно компенсаторно плащане за услугата опрашване, която абсолютно всички пчелни семейства извършват, без значение дали са биологични или не. В момента все още мислим по текстовете, по конкретните текстове, които смятаме да предложим. Партнираме си с няколко организации и природозащитни включително. И се надявам да успеем да постигнем тази победа в нашия стратегически план, защото това е нещо важно, от което зависи реално цялото българско земеделие. Друг проблем, който стои на дневен ред за пчеларите от години, е отравянето на пчелните семейства вследствие на растителнозащитните мероприятия на полето. Припомням, че от Земеделското ведомство работят по създаването на онлайн платформа за уведомяване на пчеларите при пръскане. Тя е разработена, в момента се правят тестове. Тя дори ни беше представена преди, може би, около месец. Първоначалната версия на платформата, като идеята е тя, мисля, че от края на февруари месец да бъде напълно реално да влезе в употреба, и което означава всички пчелари да се регистрират до тогава, да регистрират пчелините си до тогава в платформата и да започнат да получават известия за мероприятията, растително защитните мероприятия, които се правят в районите на техните пчелини. Като идеята е наистина всеки пчелар да бъде уведомяван за конкретните мероприятия в 3-километровата зона около неговия пчелен. Проблемите при пчеларите са много и пандемията от COVID-19 не улеснява нещата за тях. Въпреки това остава надеждата, че следващата 2021 ще бъде по-добра във всяко отношение.